Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Аз съм Силвия Николова, астролог, и днес ще ви кажа седмична прогноза от 7 до 12 април, какво ни очаква в Страстната седмица. Страстната седмица е седмица, в която а, говориме и почитаме последната седмица от земния живот на Исус Христос. Това е седмица на дълбоки вътрешни трансформации, осъзнавания и подготовка за новото начало. Енергията е много силна през тази седмица, както духовно, така и на житейско ниво. Днес, на 7 април, денят е много хубав, чисто астрологично. Всички аспекти през на 7 април са много хармонични. Имаме секстил между Марс и Уран. Марс в Риби прави секстил, хармонична връзка с Уран в Телец. Това носи много силно желание за промяна. Това е енергия на действия, излизане от ограниченията. Това е момент, в който ние искаме да направим всичко. Започваме да получаваме вдъхновяващи идеи, ставаме по-смели. Тук този аспект дава много енергия на знаците Риби и Телец, както и на Рака и на Козирога. Този аспект дава много енергия. Но освен този хармоничен аспект, днес Слънцето прави много точен тригон с Луната. Това също е хармоничен аспект. Слънцето в Овен с Луната в Стрелец. Това е огнена комбинация. Тук това е и двигателя на деня. Огъня дава огромен прилив на енергия, на ентусиазъм и на емоционален подем. Слънцето в Овен иска да започнем нещо ново и Луната в Стрелец му дава философска увереност, че това ще бъде добре и че всичко ще бъде наред. Така че тези две планети ни успокояват и ни казват да действаме. Ще сме приключенски настроени, ще сме готови за риск, ще общуваме много, ще искаме да общуваме. Сатурн и Нептун са в знака Овен и от тук Сатурн е нашата котва. Той ще ни заземява ентусиазма, така че тук той ще помага на Овен, защото Овен могат да действат малко прибързано и тук Сатурн ще ви преземява, ще ви помогне да анализирате ситуацията и да имате по-трезва преценка и да не летите в облаците, както пък Нептун иска да направите, но пък Нептун усилва вашата интуиция. Така че на този аспект днескашния ден е много благоприятен за Риби, за Рак, за Телец и за знака Козирог. Това много, много силно тези знаци ще усещат порива на промяната, така че използвайте го, направете нещо ново, ако някой ви даде някаква идея или вдъхновение за нещо ново. Ако се чудите дали да стартирате някакъв нов проект, направете го точно днес. Ако се занимавате с спорт професионално, аспекта между Марс и Уран е всъщност успех много добър за спорт, за спортни постижения. Ако сте зодия Овен, просто отидете и поспортувайте днес, защото по този начин ще изразходите енергията, която се е събрала във вас толкова много. 10 април ще бъде един по-напрегнат ден, но преди това на 9 април Марс променя знака и излиза от знака на Риби и се премества в знака Овен. Само секунда.
Марс излиза от рибите и отива на девети, отива в знака Овен. Марс в Овен е в собствения си знак. Това е, тук той се чувства силен. Марс ще бъде благосклонен, този Марс в Овен, ще дава късмет, сила и енергия на знаците Лъв и Стрелец, ще им даде доста енергия да случват нещата си. Също така на Водолей и на Близнаци ще даде подем в кариерата и в работата. Марс в Овен ще направи всички ни доста по-конкурентно способни, особено ако сме в високите вибрации на знака. Ако сме в по-ниските вибрации, Марс в Овен може да даде агресия. Ако живеете по принцип в агресивна обстановка, внимавайте, защото Марс в Овен сме по-агресивни. Същото се отнася за представителите на зодия Овен. Този Марс, както може да ви даде много сила и много енергия, така може да даде прибързаност и нервност, така че внимавайте, контролирайте чувствата и емоциите си, особено ако сте в по-ниските вибрации на енергията. Марс в Овен ще даде напрежение на знаците Овен, Везни, Рак и Козирог. Тук може да се усеща като или че вие ще търсите някакъв проблем там, където го няма, или някой ще ви пречи да осъществите вашите планове и вие самите ще се опитвате да преодолеете този човек и тази пречка. Но това тук са общи прогнози, така че всичко зависи от вашия личен хороскоп, как ще се прояви Марс в Овен в вашия хороскоп. И така, след тази силна и динамична обстановка на 9-ти, 10-ти ще е по-напрегнатия ден. На разпети петък нещата ще са, енергията ще е много силна, не действайте прибързано, действайте осъзнато и избягвайте конфликта. Както навсякъде, след трудното идва хубавото. На 12 април, на Велик ден, имаме секстил между Венера и Юпитер. Това е един много добър аспект. Ето тук Венера от Телец прави положителна връзка с Юпитер в Рак. Това е благословия. Това и чисто в астрологията е като нещо много велико, като благословие от Вселената. Тук Вселената ни дава с тази хармонична връзка между двете планети, ни дава любов, изобилие, късмет. Въобще тук можем ден, в който наистина ние може да усетиме хармонията, усещаме промяната. Това е енергията на новото, да се чувстваш специален. Тук тази енергия дава късмет, дава любов. Това е момент на радост, момент за срещи. Ако сега започвате някаква любов, много добър ден за първа среща. Ако вече имате връзка, тук това е за здравите връзката, да подобрите отношенията. Финансово също е много добре. Това е и буквално е късмет също така за знаците Телец и Рак. Може да си опитат късмета, ако искат. За Дева, Козирог и Риби. Това са успехи в любовните отношения. И точно в тази енергия на ново начало искам да ви поканя на нещо много специално. На 10 май ще направя семинар на живо в София. Ще говорим за новия код на Вселената, за новата енергия, защото 26-та не е просто година на промяна. Тя е година, която слага начало на нови цикли.
Ще говорим за това как се променя енергията, как да се настроиме към новата енергия, как да живееме по-добре в изобилие и в синхрон с Вселената. Не винаги изобилието означава пари, но тези, които ме следват, знаят, че на моите семинари ние правиме практики и упражнения, в които активираме енергията на парите, защото парите са енергия, ние трябва да я активираме, за да можем да я използваме. Ще ви науча как да го правите само за един ден, как да можете да използвате енергията на парите, защото знам, че много хора сте пробвали позитивно мислене, манифестиране, изчистени чакри, но нещата не се получават така лесно, както си мислиме, защото това е енергия, до която трябва да се докоснем по един по-специален начин. Ще ви обясня Вселената къде ни дава зелена светлина, за да достигнем до това изобилие, кои зодии ще имат успех, ще разгледаме кои зодии ще имат успех. Повече информация за семинара ще откриете в моя Viber канал, линк за който ще откриете в описанието на видеото. Така че ще се радвам да бъдем заедно на 10. Ще се радвам също така, ако тази информация, която ви споделям, ви е била интересна и ме последвате тук в YouTube. В Viber канала, ако ме последвате, там правя дневни прогнози, споделям много конкретни насоки за всеки ден. Пожелавам ви една осъзната, силна и светла, страстна седмица и един истински красив велик ден.